jumping the wildest and the most insane. Здравейте, централната емисия на новините. Имаме специално включване от нашия кореспондент Йоана Тихолова. Йоана, какво ще ни кажеш повече за случая? Добър ден от мен, Йоана Тихолова. Основното становище на хората е, че толерантността в днешни дни е рядко срещана. Ексклюзивната новина днес е, че станахме свидетели на толерантност. Това е нещо невероятно, нещо невиждано до сега и нечувано. Идоха медии от всички страни, за да отразят това необикновено явление. Грешка. Толерантността не е нещо необикновено, а точно обратното. С нея се сблъскваме всеки ден. Тя е в основата на човешките взаимоотношения и ако отсъстват такива, изобщо няма да е възможно да има. Примери от най-простите неща. Например, как отстъпваме мястото си в градския транспорт на нуждаещи до любовта. Толерантността е навсякъде. Понякога е трудно да поставиш другите над себе си, а го правим, защото една от ценностите, на които изповядваме. Член 6, алинея 1. Всички хора се раждат свободни и равни по достоинство и права. Търпимост е български превод на понятието. Това е уважението, разбирането на чуждото и снисходителността. Толерантност проявяваме в отношенията си с хора с недъзи, увреждания. Дори да не ги познаваме, всеки изпитва това чувство в себе си, но нас нужда да помогне на ощетения, като му подаде ръка. Правят се много благотворителни каузи, фондации и други. Бракът е също вид толерантност. Трябва да се интересуват от интересите и плановете на другия, независимо от пола. Без значение дали говорим за брак между мъж и мъж, жена и мъж или жена и жена. И ако едно семейство се състои и от деца, толерантност трябва да се проявява и в родителските отношения. Един родител трябва да е мил, търпелив, отдаден, щедър към децата си, да дава всичко от себе си, грижата към едно дете. Няколко думи може да обобщим, че толерантността върви ръка за ръка с любовта, която се среща навсякъде. И толерантността се среща навсякъде, ала ние усещаме едва нейната липса. Хората по света се раждат различни, неповторими, своеобразни. За да разбираме това, трябва да възпитаме в себе си търпение. Затова е важно да уважаваме и хората с различна етническа и религиозна принадлежност. Основен пример за етническа толерантност в България е спасяването на евреите от антисемитизма, политиката, която води Хитлер. По този повод беше казано, че ще се построи музей на толерантността в България. Такива има в Лос-Анджелес, Нью-Йорк, Иерусалим и други градове. Знаете ли откъде може да черпим вдъхновението си? От един изключително очевиден пример. Природата. Да, тя ни толерира постоянно, докато ние черпим енергия от нея. Използваме земята, а след това оставаме използвана, унищожена и замърсена. И все пак тя се стреми към хармония и запазва толерантност към нас. Jumping the wildest and the most insane.